Скачай, Андрей! Здравейте всички, аз съм Ники тук. Аз съм Гошо Дракона, който сега няма снима. О, добре, имаш ли оръжие? Да, имам. Аз Най-силното. Аз Имам от Ендър теб съм. перла. Аз от теб ли съм? Не. Ама тук има само един съндък. Не мога. Ей, тама ще бутнем онзи, ей, тама. Буф, буф, буф. Не стана нищо. А това там ти ли си? Не. Ендър перла имаш ли? Да, имам. О, това там ти ли си? О, да, не ме би! Чакай, това си ти. Майка. Извинявай. Моля, ако ме беше убил човек, нямаше да ти говоря нямаше да ти говоря 3 месеца. Буквално не се Вземи шегува. моето оръжие в знак на извинение. Не, за да ще го. Аз все пак ти го дадох без да искам. Ами, добре, ай, ти си попнат, вземи и то смеч. Окей. Колко ендър перли имаш? 0. Ехо. Нямам. Фак. Ай, ще строим някой. Аз ще Ма паза. другия път, човек, другия път първо питай това, ти ли си? Нали не те бутнаха? Падна. Майко мила, окей. Мале, Продължи. поне да ма беше предупредил да си взема меча. Аз дори не знаех, аз ще ти казвам, ако някой идва. Окей. Добре, виждам един тук по средата. Той е в дома! Той идва. Беги. Бегам. Пуф. Запалех ли го? Не! Фак денет. Ще самре. Бягай. Чакай! Ще бягам в кръг. Чек. Този епизод ще бъде бягане в кръг. Обикаля. Не ли не ма бутна? Да, не ма бутна. Супер. Не ма достигна изобщо. Не, фак, какво стана бе? Чакай. Колко сърца ти липсват? Липсват ми повече от половината сърца. Опитай са. Толкова не стане, ти пак няма шанс. Другите всичките са фул даймонд. Окей. Всяко го убия ми вика и Ники Прото. Дай бате. Ой, то си шифнал. Добре, отива напред. Ей, ще заобикалите. Идва да. Майко, той има най-силното оръжие. Ще умри. Не, няма да умре. Остави го на едно сърце. Верно? Демнет. Окей, ай, още една игра. Ай. Дай. 3, 2, 1, прът. Сега да победим. Моля съм. Yes! Пицата. Очи. Моята Сега любима каза, храна. пицата ми са дояди пица. И на мен. Ти да не си онова там. Да. Мале, как точно противоположни са паднахме. Не знам. Те първи ще изяват. Не е верно. О, имам Ендър перла, брат. И О, най-силното няма оръжие. меч. Имаш ли втори меч? Имам най-силната брадва тук. Имаш ли втори меч? Не. Ама имам брадва с... Идвам при теб да ме 10. плати. Окей, ето. Брадвата. Ами, за теб... О, брат, си имал меч. Имам се. Вече малко ще Айде да бутна. идем при онзи да го убием. Малко. Колко тъпо стана. Ай сега 2 в 1. Баси, но обаче малко. Да ти пусна една водица. И тук. 2 в 1, Баба, и брат. то сиди. Пам, парам, пам. О, браво. Край. Get wrecked. Ай, ти побеждавай. Ще скоча и ти ще ме удариш и ще... Пък, защо по този... Не. Ох. GG. Айде да изиграем още една игра. Да, това последната игра ли ще бъде? Да, може би. Ай, 3, 2, 1 дракон. 3 иска... О, ес! Тук ни О, тъгна. бързо гласувай за опитните честове, че тук са гласували за Basic и нормал честове. Ех, папутийка. Чакай, къде си? Не те виждам. Да не би да си онова там. Подскача ми та. Я. Ама аз сега подскачам, другия ми се въртят. Да, точно ти си. И си пак срещу положен на мене. Басика сметлийте сме. Ахам, дахам.
Ама пак победихме предната игра. Да. Тук изобщо Ама у има ли нас съндъци? другата ни победихме. Аз чик, ако не бях умирал като нов, можеше да имам шанс. Трябва да щупа тази врата, сериозно. О, Ужас. нали? Хора, извинете за първи епизод на спор, защото не се чувах. Втори епизод... Сериозно? Окей, втори епизод ще се постарая Аз ти сме. Уиii! Честите, What the Гошо! fuck? What the fuck? Само човек, скачам тук, ще падна в лобата и изведнъж печеля. Поздравления, Гошко! Окей, надявам се да ви е харесал клипа. Тук с Гошо се Да, ми постарахме. хареса. И застани до мене, ба. Застани. Глей натам. Добре. Да ми гледат на мен гърза. Да, надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се. И до скоро, хора!